Ще говорим за зимата и туризма точно един месец преди коледните и новогодишните празници. Мой гост е, казах ви, Мариан Беляков, изпълнителният директор на Пампорово Мечичал. Така ли вече се казва? Да, новото име е Пампорово Мечичал. Кога, който не е чул в началото, кога трябва да пуснете прогнозата е за сняг от неделя срещу понеделник? Кога пускате урадията? Първото и най-важно нещо, по което ние се водим, за да пуснем уръдията, разбира се, е ниската температура, но тя върви успоредно с процента влажност на въздуха и това колко е замръзнала земята. Хубаво е преди да стартираме уръдията да сме сигурни, че земята е замръзнала, тъй като ако започнем да правим сняг върху топла земя, той доста бързо би се изпарил. Това компютеризирано ли е? Няма ли? Да, това е компютър... Някъде бях гледал, че има в едни специални приложения, където влизат датчици, изобщо доста сложна. Системата е много сложна, действително е така, и е низ от много датчици, изключително компютеризирана, и тя се разпространява по цялата територия на ски зоната. Той е като една малка кръвносна система, по която вървят изключително много компоненти. И начинът, по който това нещо работи, е изключително интересен и едно от чудесата в ски спорта като цяло. Тъй като знаеме с непредвидимостта на атмосферните условия в последните десетилетия, ако не са подобен тип системи, които в интерес на истината снега, който се произвежда, не просто изключително добър, но той на моменти дори е по-добър от естествения сняг. До къде стигнахме? Апропо, има обвинение, че изкуственият сняг. Откъде вземате водата? Че това по някакъв начин изтощава водните запаси на районите около зимните курорти? Поне при нас няма нищо подобно. При нас водата е взима от естествен водосбор на изкуствено направен воден водоем. И водата, която на практика ние черпиме, влиза там от естествените валежи и от разтопяване на снега през пролетта. Сега, всички скиори са особено гневни, когато вали сняг. Трябва да ви знам всички тези неприятни въпроси. Когато вали сняг, и вие, и не само вие, но и други курорти не тъпчат. Раците не тъпчат и става, както се казва, кочина. Дори и по някакъв начин е опасно, защото снегът е тежък, не е отъпкан. Защо не тъпчете? Точно така. Много добър въпрос, между другото. И е доста сложен същевременно, тъй като компонентите на този въпрос могат да бъдат разглеждани по различен начин. Има огромно значение кога точно вали снега. Хубаво е пистата да бъде отъпкана с снеготъпващите машини поне 7-8 часа минимум преди отварянето на ски зоната, което значи, че в нормални условия би трябвало машините да са се прибрали около 12-1 часа най-късно. Те би трябвало да са подготвили точно така пистите за следващия ден. За да има време тази настилка да втвърди. Начинът, по който тя е обработена, тя трябва да втвърди за сутринта. Добре, тогава, когато имаме обилен снеговалеж и той е продължителен, през нощта не спира, включително и в началото, в момента, в който откриваме ски зоната, и през самия ден, независимо колко си тъпкал пистите, може да си ги тъпкал буквално до 6 сутринта, до 7 сутринта, обаче завали, при обилен снеговалеж, хората в 9, в 9:30, в момента, в който дойдат на ски зоната, имат усещането, че ски зоната въобще не е отъпкана, защото новия слой, който е върху отъпканата писта вече, той дори бива 10-15 см. Начина, по който той се разпръсква от скиорите, остава в хората впечатление, че пистите не са подготвени. Така че това категорично не е така. Значи има противоречие. Хората искат да карат, вие не може да тъпчете. Има ли някакво решение? Не само при вас. Не, няма решение. Никъде по света няма решение. Също така и през деня, тогава, когато вали обилно, ски зоната никога не затваря никъде по света и абсолютно забранено да излизат снеготъпващи машини. Да, защото има опасност от инцидент. Не, те дори да излязат, хипотетично да предположим, че сме спрели ски зоната, ски патрул е заградил абсолютно всяка една писта и сме локализирали там, където хората не би трябвало да карат ски, сме изкарали машините. Да, те биха обиколили ски зоната за 1-2 часа. Това е обща практика на всякъде по света. Абсолютно всяка, но след това, когато машините се прибедат, в рамките максимум на половин час ски зоната заключва отново. Много е важно. Кога всъщност присъединихте към Пампорово Мечичал? Преди 2 години? Миналия сезон беше първия сезон.
И какво става? Сега, защото да, всъщност по някакъв начин това е, започва да прилича на европейска скиорска инфраструктура. Нали? Който е карал в Алпите, знае, караш с стотици километри. Обаче вече всичко синхронизирано ли? Защото няма пряк излъз там отгоре, където беше някога поделението. Да, да, то все още е там. Все още няма пряк излъз. Но... Как ще е там? Няма? Не, те, ами то навърха, навърха все още има... Все още има все още има стари сгради от... Да, но няма войници. Не, но няма войници, да, разбира се, но сградите са все още там. Чия собственост това, апропо? Ами в момента е наша собственост. И какво ще го правите? В момента е наша собственост. Това ще, може би, ще бъде приобщено към бъдещия проект за свързването на двете ски зони с... Това е въпросът. Сега, каква е връзката? Няма връзката в момента е с шатъл бусове. Не, не, напротив, има връзка и тя работи от миналата година. Като... Не, ако тръгнеш от Снежанка, не можеш да стигнеш до Чепелари. Ако до... тръгнеш от Снежанка с ски, няма как да стигнеш до Чепеларе. Но от Снежанка слизаш до един от двата пункта, където има спирка на шатъл бъса, оттам се качваш на шатъл бъса и той... Уеднаквихте ли картите? Защото обвиненията бяха, че ако купиш, примерно, от Чепеларе една цена, пък от Пампорово е друга. Не, няма такова нещо. Никога не е имало подобно нещо. На цената на картата е една, купувайки от Пампорово, на... ти караш и на Мечичал с абсолютно същата. Сега, макроикономическите въпроси, които са важни. Какво става? Изобщо това глобално затопене, тъй като говорихме за ски уредията. Това е сериозен проблем, особено за курорти като Пампорово и Мечичал, които са по-ниски. Какви са алтернативите? Какво правите, ако все пак няма сняг или достатъчно сняг? Първата и най-важна алтернатива, отново се връщаме на въпросната система за сняг, която е изключително модерна технология и всяка следваща година тя работи по-добре с всички нови апгрейди и апдейти, които ние правим. Но аз лично не бих казал, че така нареченото глобално затопляне към момента оказва някакъв пряк ефект върху ски зоните, така както в Пампорово, така смятам и в другите курорти. Поне през последните години ние не сме усетили някакъв сериозен или какъвто и да било всъщност ефект. Няма нито една година с една еднаква. Спомням си през 2000-та година, 99-та или 2009-та или 2010-та имаше една изключително топла зима. На 1 януари хората бяха почти на плаж, беше 25-27 градуса температурата. Но пък всички зими от там до тази са били изключително добри зими. Ли... Коя повече, коя по-малко. Има ли проблем с тези препарати, с които се пръскат пистите за околната среда? Не, то няма такива препарати. И как втвърдяването? Втвърдяването не, на снега? Не, няма нищо. То е една комбинация между въздух, въздух и вода. И ниска температура, и влажност. Това са четирите компонента. И нищо компонента. Не се пръска друго. Абсолютно нищо друго. Водата се изсмуква от въпросния водоем, независимо къде какъв е. Оттам тя се нагнетява с огромно налягане с въздух. И ниска температура, добра влажност и имаме сняг. Какво правите? СПА туризъм развивате ли? Защото е близко от Девин. Имаше такива едни идеи да имате истина. Защото в България големия проблем с СПА туризма е, че всеки топъл басейн се нарича СПА. Да, така е. Така е. Това е едно много общо понятие на различни места. Той има и най-различни терминологии дори в въпросните наредби, които кореспондират към този тип услуги в България. Но да, действително в Девин има минерална вода и то с изключително добро ниво. Девин е само на около 20 км от Пампорово и те се грижат доста добре развиват този компонент. Това е много важно за целия добре, регион. Въпрос е, но, вие Пампорово, взимате ли от... но Пампорово, ние в момента търсим вода, знаем, че има вода някъде около Пампорово и я търсим. Така че през следващите 12-15 месеца най-вероятно ще бъдат направени няколко сондажа. И ние всички ама не може да направите така, както примерно Старосел направиха във винарната, да си докарат от някакъв извор около там, от Хисар. Ами, има такава практика на някои места. Обаче аз лично, е скъпо, вероятно. Ами едно, че е скъпо, второ, че това компрометира до някаква степен според мен качеството на водата, но не съм достатъчно добър експерт по темата. Но в тази посока ние пък работим по един изключително интересен проект за хотел Перелик, който е емблематичният хотел в курорта, който може би от до година ще разполага с един от най-добрите спа центрове в България в тази посока. Ама с истинска спа? Не, няма да има минерална вода, но ще има изключително много други неща, които... Добре, големия проблем е, имате ли проблеми с еколозите? Защото всички знаем какво става с Пирин, там проблема е голям. При вас сякаш няма такъв проблем.
Най-малкото, защото не сте в резерват, не сте в... Ние не сме в резерват, не сме в натура. При нас проблеми с еколозите никога не е имало. Абсолютно никога не е имало през тези години, въпреки че е имало спекулации по темата. И то поне една и две телевизии. Аз съм ги виждал неколкократно. Но никога... Едва ли не, защо еколозите скачат някъде другаде, пък не ни скачат на нас. Така ли? Ами, това е било в годините, но действително при нас няма... Презастрояване нямате ли? Презастрояването не касае по никакъв начин дейността на Пампорово АД в случая или на самия курорт като дейност. Презастрояването е една функция на... Откъде идват вашите туристи? Ами, в портфолиото вече е доста богато. Последно време основно се наложиха балканските пазари, но пък тази година е изключително показателно за това, че всички англоговорящи пазари и руските пазари много се раздвижиха за курорта. Усещате ли този ефект, който примерно в София се усеща от нискотарифните? Всъщност най-близкото летище е Пловдив. Там. Кой лети от нискотарифните? Защото ясно е, чартерната програма е ясна, но... Ами от нискотарифните авиокомпании мисля, че основно лети Ryanair. До Пловдив. До Пловдив, да. Вие усещате ли това? Летят и доста други авиокомпании вече. Безспорно се усеща и не само от нас, усеща се от целия регион. Няма как, тъй като развитието на всяко едно летище, независимо къде е то, то развива всеки един регион. Независимо къде е то. Проблем ли е връзката, пътната връзка? В момента, Смолен е много силен така. Пътя до Смолен беше отремонтиран през последните две години, така че в момента той е доста в изключително добро състояние. Тъй като говорим за презастрояването, има ли го този проблем? И освен нискотарифните, тъй като говорим макроикономически, има ли го ефекта Airbnb? Тоест апартаменти, които могат да бъдат давани за споделяне? Това усещате. Да, има и такива обекти в курорта, но в никакъв случай не би казал, че те са в огромни обеми, така както се презастрои на други места в България. Да, има сгради, които са незавършени, безспорно, не са много красиви, но ги има навсякъде и може би няма да е лошо да бъде да се поработи доста сериозно върху закон, който подобен тип незавършени сгради след някакъв определен период от време да бъдат събарени. Почти същото предложение на кмета на Банско. Абсолютно го подкрепям. Той каза, ужасяващо е да гледаш тези. Нали? Абсолютно. И те завинаги ще останат така, те никога няма да бъдат завършени, тъй като обикновено тези обекти са една сложна последователност от едни лоши кредити и всички съпътстващи, да, всички съпътстващи процедури. Не е ли много скъпо удоволствие и скъп туризъм зимния? Много скъп туризъм, изключително рисков туризъм за този, който го управлява. Не, аз говоря за потребители. И за потребителите, да. Той няма как за да създадеш необходимите условия да има ски писти за каране. Те да са на необходимото обезопасително ниво и необходимия брой, разбира се, ски писти, това струва изключително много пари. Така че не може да очакваме този тип услуга, този тип туризъм да бъде ефтин. Същото нещо мисля, че наскоро го каза и кмета на Банско. Тук сме на абсолютно едно мнение. Няма как този тип туризъм да бъде, просто защото той не е ефтин. Да, но вие по някакъв начин се конкурирате с европейското съотношение. Интересуваме съотношението цена-качество. Съотношението цена-качество, независимо от много приказки, които са се чували в пространството, е много по-добро в България. Така ли? Разбира се. Защото, нали, виждате, че примерно Гърция, по отношение на морския туризъм, все повече българи предпочитат Алпите, Франция, Италия, Германия. Винаги българи, които... винаги българите, част от българите са предпочитали да карат ски навън. Но това не е... Тогава кой компенсира? Компенсират се с други пазари, локални пазари. Както казах, балканските пазари са се развили изключително добре. Но вижте, разбиранията на всеки един скиор са много различни. А в крайна сметка някой иска да кара на 200-300 км писти, пък някой счита, че 40-50 са напълно достатъчни. А и те на практика са наистина напълно достатъчни, ако човек може реално да кара. И особено ако наистина го свържете с Меччал, исках да ви питам и за винения туризъм. Явно няма да докарате минерална вода, виното. Минерална вода ще докараме, въпросът е кога. Да, единственият въпрос е кога ще докараме. Винният туризъм е, считам, че все по-добре развит в страната. При вас свършваме. Ами при нас винения туризъм не бих казал, че е особено силна страна.
Но пък, разбира се, убеден съм, че човек може да се наслади на доста хубави вина, дори и в Родопите. Добре. Мариан Беляков, изпълнителен директор на Пампоро Мечичал.